Здравейте на всички, аз съм Иво Фентази Арт и добре дошли в последният епизод от сезон 1 на поредицата проект Драскам. Преди няколко месеца, както знаете, започнах тази поредица, в която във всеки един епизод ви показвам моя нова скица. Старах се с всеки един епизод, в който ви показвам скица, да надграждам скицата от предишния епизод и смятам, че се получи. Днешният епизод ще бъде доста специален, защото освен скица ще ви покажа и нещо може да се каже като просто рисунка направена с молив и въобще нямах абсолютно никакво старание към рисунката първоначално. Просто взех молива и започнах да рисувам някакви странни неща и то вече стана нещо много яко, което сега ще ви покажа. Преди това много благодаря, че подкрепяте тази поредица през цялото ви време. Ако сте нови в канала или ако все още не сте се абонирали, може да го направите по-долу напълно безплатно е и по този начин ще ме подкрепите да направя втори сезон на поредицата. Също така, харесайте клипа и ако искате, мога да споделите отдолу с някой ваш приятел. Сега, да не бавим повече нещата, а направо да започваме. Първо искам да ви го покажа. Ето, това представлява рисунката, която направих просто като драсканици и смятам, че стана доста добре. Нали, има доста забележки, особено това тип змиорка. Лицето на змиорката е не е много добре, но ето така, не знам дали функционира. Това е първото нещо, което искам да ви покажа и сега минаваме към скицата, върху която много се постарах. Някои хора, предполагам, знаят тази скица от моя Instagram профил, който мога да намерите в описанието. Скиците, които по принцип виждате в видеята, някой път в Instagram ги качвам преди да съм качил видеото в YouTube, така че ако искате да виждате моите скици още преди видеото в YouTube, може да ме последвате в Instagram. И сега е време да ви покажа финалната скица. Както знаем, аз супер много харесвам вещици, фентези вещици и затова не съм направил една вещица за вас. Дами и господа, това е в долния лафъгъл на страницата, вещицата. На първо така виждане не изглежда никак добре, но ето тук ще видите как изглежда след като съм го отсветил в Photoshop. Мисля, че се получи изключително яко и наистина за мен това е перфектна скица за завършване на първи сезон. Пък и плюс това, кажете ми, тази сиво-зелена гама не е ли страхотна? Просто за мен това нещо е уникално. Надявам се наистина видеото да ви е харесало. Ако искате да ме подкрепите, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала, за да може по-бързо да стигнем 3300 абоната. Това беше от мене, хора. Харесвайте ми клиповете, абонирайте се за канала и също така споделяйте го с вашите приятели, за да дигнем алгоритъма и да достигне до повече хора. Това беше от мен и до нови срещи!